Бащата може да променя отношението си много бързо. Един ден любезен и щедър, а на следващия студен, критичен или наказващ. Тази непредсказуемост кара децата постоянно да се опитват да разгадаят какво настроение е и как да избегнат следващият конфликт. Критиката често е постоянна, а похвалата рядка и обвързана с лична изгода. Грешките на детето могат да бъдат преувеличавани, докато собственото му успехи се омаловажават или приписват на бащата. Когато детето постигне нещо значимо, той може да насочи вниманието към себе си и към това как неговото възпитание е довело до този успех. Когато детето започва да поставя граници или да проявява независимост, това може да бъде възприето като предателство или неуважение. Вместо да насърчи самостоятелността, той може да засили контрола, вината или дистанцията.